За това, стабилна ли е управляващата коалиция? За това, какво си казаха ГЕРБ и патриотите вчера? В студиото вече е Цветан Цветанов, председател на парламентарната група на ГЕРБ. Здравейте, добре дошли. Да започнем с този въпрос. Стабилна ли е коалицията? Към настоящия момент нямаме никакви притеснения относно стабилността на правителството и парламентарното мнозинство, така че смятам този въпрос е повече да създава някакви внушения и напрежения, отколкото да разконцентрира правителството. Да ви кажа ли защо? Защото има една тенденция да си говорите с реформаторите през медиите. Те казват едно, вие отговаряте, или пък премиера казва едно, Радан Кънев отговаря след това. Така ли е или това е някакво грешно впечатление? Говорите ли си? Ние се стараем да се адаптираме към изискванията на всички наши парламентарни партньори. Реформаторите някой път предприемат по този начин да водим комуникацията, но смятам, че пък и в чисто работен план имаме добра изградена комуникация, нямаме никакви проблеми. Разбира се, че има разминаване в някои от нещата, които трябва да бъдат приемани в българския парламент, но точно за това е парламентаризма, за да може действително да има и съответния диалог и да се търси решение, когато се изчистят определените казуси. Дайте да изясним сега казуса с ДПС и участието на движението във властта и това, което тръгна от тук, от интервюто преди два дни с Радан Кънев, който каза, ако има правителство, разговорът при съставането на правителството е бил такъв, ако има правителство, което ще разчита на подкрепата на ДПС, благодарим за такова правителство. Така ли е било? Доколко е имало вариант ДПС да подкрепят правителството? Разбира се, че могат да бъдат направени много интерпретации. Истината е, че когато в България беше председателят на Европейска народна партия Жозеф Дол, той искаше да проведе разговори с всичките парламентарно представени партии, с изключение на Атака. Тези разговори бяха проведени и смятам, че това е съвсем нормалният европейски подход. Защото знаете, че в момента формирането на парламентарното мнозинство в Европейския парламент е между Европейската народна партия, европейските социалисти и либералите. Така че като цяло това е нормално изградена европейска комуникация и съвсем нормално се търсеше и съответният конструктивен диалог, който да бъде проведен в българския парламент. Стигна се до извода и решението, което взе нашият председател, господин Борисов, е да се формира правителство с търсене на максимално широка парламентарна подкрепа, коалиционно споразумение с реформаторския блок и търсене подкрепата от Патриотичния фронт и в последствие на АБВ. Това е истината и всяка друга интерпретация смятам, че би могла да доведе до някакви неправилни тълкования на всички тези въпроси, които биха могли да бъдат поставени. Що се касае до подкрепата на Движението за права и свободи, аз мога да дам един много пресен пример. Вчера закона за горите на първо четене. Той беше подкрепен и от реформаторите, и от патриотите, и от Движението за права и свободи, и разбира се, и от ГЕРБ, защото знаете, че ние няма как да не подкрепиме законодателните инициативи в тази посока за ограничаване на тези проблеми, които има в момента в сектора. Така че всичко това, което се говори и се търси някаква провокация или някакво напрежение между партиите в българския парламент, мога да заявя категорично, че ГЕРБ няма да бъде генератор на подобно напрежение. ГЕРБ е най-голямата парламентарна група. Всички решения, които се взимат в българския парламент, зависят преди всичко основно от парламентарната група на ГЕРБ. И в тази посока ние искаме да постигаме цели, за да правим политики. И в тази посока търсим парламентарна подкрепа дори и от БСП. И дори подкрепяме някой път законодателни промени, които се предлагат и от БСП Лява България. Това е съвсем нормално. Без да имате коалиционно споразумение с ДПС, се казва така, че в основните точки, които ГЕРБ си постави и които така са цел на управляващите, ДПС се включва и подкрепя. Давам примери. Плоският данък подкрепиха ви за новия заем. Сега казвате, плоският данък, вие видяхте, че там парламентарната група на Патриотичния фронт имаше друго решение. И ако не беше подкрепата на реформаторския блок, на ГЕРБ и на ДПС, нямаше да може да имаме днес плоския данък. Мисълта ми е, че явно не са ви толкова студени отношенията, колкото двете партии се опитват. Аз категорично мога да заявя, че разговарям с всички председатели на парламентарни групи в българския парламент. Разбира се, че основно разговорите се водят, защото са провокирани от начина, по който формираме парламентарната подкрепа с нашите коалиционни партньори и разбира се с партиите, които формираме парламентарното мнозинство. Но категорично мога да заявя, че водя разговори и с господин Миков, и с Лютви Местан,
и с БДЦ госпожа Ковачка, така че в тази посока не виждам нищо нередно и не смятам, че трябва да правим някакви заключения, че ето те се подкрепят и това може би има някаква определена цена. Не, няма абсолютно никаква цена. Специално към... въпросът ми за ДПС е заради репликата на премиера, че ДПС ще стане приемлива за разговор с останалите, когато Делян Пеевски не е депутат. Какво ще промени, ако Пеевски не е в парламента? Аз мога да заявя категорично, че и към настоящия момент, и в бъдещ период от време, разговарям с председателите на парламентарните групи, в това число и с председателя на Движението за права и свободи. Вас и лично не ви притеснява това, че Делян Пеевски е депутат? Ами, всяка една парламентарна група или всяка една партия излъчва своите кандидати за депутати. Те са избрани от тези, които са гласували за тях. С какво може парламентарната група на ГЕРБ или политическа партия ГЕРБ да въздейства върху избирателите на тези парламентарни групи, за да отстранят определен депутат? Това, което мога да заявя категорично, че основната ни цел е да правим реални политики, да се срещаме с хората и да търсим по-широката подкрепа за следващи избори, които предстоят. И по този начин можем да разширим многообразието на представителност на ГЕРБ в българския парламент или във всички тези местни избори, които предстоят в момента. И това смятам, че е основната цел, а не да се конфронтираш или да се насочиш към определен човек и да почваш да го атакуваш максимално. Знаете, че поне аз в това отношение, ако погледнем реално, може би трябваше да бъда най-яростният привърженик на всички тези изказвания, които се лансират от Реформаторския блок или от Патриотичния фронт. Но сами разбирате, че когато си влязъл в голямата политика и когато искаш да правиш реални политики, конфронтацията не води до нищо добро. Конфронтацията те отдалечава от европейските принципи и ценности и мисля, че това се доказва и в Европейския парламент, начина по който се намира диалог между диаметрално противоположни политически семейства, но обединени върху общите цели и разбира се да ограничат тези негативни тенденции, които имаше в европейските избори. Виждате как постепенно започват вече да падат за тези движения и организации, които в общи линии изкривяват представата за Европейския съюз и за ценностите в Европейския съюз. Понеже казахте диалог и казахте, че търсите подкрепата на останалите парламентарни групи, в същото време обаче ГЕРБ така показва една липса на желание за подкрепа на част от реформите, подети от Реформаторския блок. Конкретно става въпрос за промените в Здравното министерство и работата на доктор Москов, за съдебната реформа и това, което прави Христо Иванов. Само да кажа, че здравният министър ще бъде подкрепен на законопроекта, който ще бъде гледан на извънредно заседание другия вторник. Това е за здравното осигуряване. Също така, що се касае до съдебната реформа, знаете, че точно парламентарната група на ГЕРБ е генератора на всичко това, което трябва да се случи и да подкрепиме Христо Иванов в тези законодателни инициативи, които има той. И нека да разглеждаме всяка една реформа като реформа на българското правителство, защото знаете, че за да влезе едно решение на Министерски съвет в българския парламент, това е решение на целият Министерски съвет с министър-председател Бойко Борисов. Така че единственото, което може би премиера иска да създаде като дебат преди внасянето в парламента, а ние като парламентарна партия искаме да направим също обществен дебат по всички възможни въпроси, които се поставят от обществото. И тогава смятам, че законодателството, което се приеме, ще бъде много по-устойчиво и много по-дългосрочен план, развивано с съответните политики, които могат да бъдат направени. Стигнахме и до Министерски съвет, понеже го споменахте. Вчера с помощта на министри отделни и изобщо на отделните министерства, с една голяма папка, събрани документи по 7-те точки от ултиматума на Патриотичния фронт. Да, влязохте на разговор с тях. Какви изводи стигнахте на този разговор? Смятам, че винаги, когато се поставят въпроси от парламентарни партии, трябва да има сериозно отношение, за да отговориш на това, което е поставено като въпрос. Затова оправдава закъснението ви от един ден от обещания срок. Не, смятам, че това е повече недоразумение, което беше създадено, защото аз в понеделника се чух с Валери Симеонов и казах, че съм готов с отговорите. Така че във вторник или в сряда, когато преценят, аз съм на разположение, за да мога да представя съответните отговори на въпросите, които бяха поставени. Доволни ли останалите? Това са 40 страници на всички тези 7 въпроси, като разбира се, съм се придържал в хронологията, в която те бяха задавани, да дадем и своя отговор. Днес ще имаме отново работни срещи с Патриотичния фронт и с част от представителите на Министерски съвет. Утре също имаме предвидена среща с ръководство на Министерство на вътрешните работи. Днес също ще дискутираме и за активната регистрация, което може би е така
тема, която ще бъде дискутирана в предстоящите седмици и месеци във връзка с предстоящите местни избори. И смятам, че всичко, което съм изложил, искам първо да благодаря на министрите, които подпомогнаха даването на тези отговори, защото все пак те могат да дадат по-голяма отчетност на това, което сме изпълнили и това, което е заложено да бъде изпълнено. Мога да заявя, че относно случая с Гърмен, има решение на ДНСК от февруари месец 2012 година с 124 акта за премахване на законно построените къщи. Това решение е отменено декември месец 2013 година от Министерство по инвестиционното проектиране в министър-председател Пламен Орешарски. И разбира се, нека да припомним, че месец и половина преди това бяха проведени частични избори в община Гърмен и може би това е било част от ангажимента в предизборната кампания, която е водена от политическите сили в Гърмен. Това, което също мога да заявя, е, че в момента течат процедури, които са заложени. Има законови срокове, които трябва да бъдат изпълнени. Другата тема беше битовата престъпност. Смятам, че там можем действително да говорим още много с нашите политически партньори. И също така, това, което е изключително важно, земеделието. Знаете, че вчера беше приет на първо четене закона за горите. Смятам, че самия факт, че вчера беше приет закона, дава много ясен отговор на политиката, която ще реализираме. Също така, за възпиращите съоръжения, които са на българо-турската граница. Вчера след разговор, който имах и с премиера Бойко Борисов, има подписан доклад, така че в предстоящи заседания на Министерски съвет ще бъдат гласувани допълнителни финансови средства в размер на около 60 милиона лева, за да продължат изграждането на тези възпиращи съоръжения. И в момента това, което пожелаха Патриотичния фронт, е да бъдат коригирани и да бъдат оправени компрометираните участъци от навяванията и от лошите метеорологични условия, които имаше само преди няколко месеца. Също така за енергетиката много е важно да се знае, че с приемането на закона по енергетика ние започнахме реална политика в дългосрочен план. Защото нека да припомним, че в енергетиката в НЕК дефицита е около 3 милиарда и 700 милиона лева, като само 2 милиарда и 300 милиона лева са парите, които са за Цанков камък и за АЕЦ Белене. Също така, нека да припомним, че първото 3 месече на тази година имаме печалба около 25 милиона лева. Само ще дам като съпоставка, че за 2014 година дефицита в НЕК е бил 94 милиона лева. Също така, нека да припомним, че предоговарянето на условията за американските централи в Мариците се очаква в предстоящите 10 години около 1 милиард лева по-малко да платим, което означава, че годишно ще имаме около 100 милиона по-малко разходи, които ще бъдат направени. Иван Иванов го каза тук при нас. Това са неща, които бяха забавени във времето. Дава се много ясна, много добър анализ е направен също така от Министерство на енергетиката и той беше представен и на Патриотичния фронт. Това е за ВЕИ-тата, защото не знам дали знаете или дали българската общественост знае, че всяка една европейска държава до 2020 година трябва да има 16% ВЕИ електроенергия в общия си микс, който прави. Но България, както винаги, преизпълнява подобни политики и ние сме направили 19% от общия микс, който имаме в момента, което, разбира се, ускъпява в една посока електроенергията. Също така за така наречените електроцентрали, които има в съответните предприятия. Знаете, че там също има огромен разход на средства. Сега в момента това нещо е ограничено и съм убеден, че разходите, които бяха направени миналата година, имаше натрупани повече задължения, някъде около 200 милиона лева. А тези излишни 3% ВЕИ-та, какво оттам нататък следва? И разбира се, че те след като са направени, ние в момента сме ограничили възможността за включването на нови мощности на тези преференции. Но това са законови ограничения, които ги налагаме и трябваше да има малко повече време, за да може да се направи задълбочен анализ. Смятам, че Валери Симеонов, като председател и на важната комисия, която е свързана с енергетиката, той също е изключително много запознат в детайлите и смятам, че това също ще донесе до оптимизирането на нашите общи решения. Добре. Как ще коментирате? Доволни ли останаха след тази среща? Парламентарните репортери вчера разказаха, че са излезли леко потиснати. Това бяха думите, които споменаха. Аз се постарах да бъда максимално добре подготвен с отговорите на въпросите и отново казах, че ние сме готови винаги за конструктивен диалог.
това, което заявих и преди малко, че днес и утре ние ще продължим тези разговори, за да може действително да изчистим абсолютно всички детайли. Доколкото разбрах и от тях самите, те имат идея на 1 юли да направят съответно заключение от всички тези разговори, които сме водили. Предстои и се планира среща и с министър-председателят Бойко Борисов. Вече това да бъде окончателният финален етап на тези разговори, които водим относно тези въпроси. И смятам, че това е нормално и всяка една от парламентарните групи има своите претенции, има своите изисквания и разбира се, ние трябва да търсиме допирните точки на взаимния компромис, за да можем да вървим напред и да правим политики, които да бъдат в интерес на хората. Притеснявате ли се от решението им на 1 юли? Защото те са много категорични, че няма да отстъпят от нито една от 7-те точки. Ако не успеете да изпълните всички техни искания, има ли вариант да оттеглят подкрепата си? Аз смятам, че всички ние се водим преди всичко от разума. И ако погледнем реално на нещата, които обсъждаме и които са представени като предложения и като възможности, убеден съм, че ще продължим да работим заедно. Разбира се, че във връзка и с предстоящите местни избори, съм убеден, че и градусът на напрежението ще се повишава. Всеки ще търси някаква сензация, всеки ще търси някакво компрометиране на определен политически субект в българския парламент. Но това, което пък искам да призова всички, нека да бъдем повече смирени, да правим политики, не да правим популизъм и да може действително да направим едни добри местни избори, които толерантността, уважението на политическия опонент да бъде водещо. И смятам, че тогава ще повишим избирателната активност и хората ще повярват, че политиците могат да водят конструктивен диалог, както всеки един се стреми да води такъв диалог и в своето семейство. По повод предстоящите местни избори, това, което пак ще се върна на интервюто на Радан Кънев, той изрази едно притеснение, че е възможно част от управляващите партии да оставят националната политика на заден план, за да се впуснат в това да спечелят местните избори. Реалистичен ли е подобен сценарий? Може ли това да бъде коалиционен проблем по някакъв начин? Ако Реформаторския блок има подобни виждания относно как да води политика във връзка... След като той го казва, значи едва ли реформаторите имат подобна гледна точка? Ами някой път се получава точно обратното. Тези, които казват какво не трябва да се прави, точно те правят това, което всъщност са искали да правят. Мога да дам пример с кабинета Пламен Орешарски. Вие знаете, че пред изборната кампания 2013 година колко послания бяха направени в това как ще подобрят, как ще направят, как ще приближат България до европейските ценности и до европейската солидарност, която да ползваме. Вие видяхте, че в рамките на 2013-2014 година, докато съществуваше кабинета Пламен Орешарски, ние се отдалечихме от Европа, спряха парите за европейските фондове и всичко това, което в момента искаме да оправим, го правим заедно с всички тези политически партньори. Що се касае до местните избори? Вие ли ще отговаряте за тях от страна на ГЕРБ, имам предвид? Ами аз в продължение на последните 3-4 месеца работя само това. Да, мисля, след ми е парламентарната ми дейност. И мога да заявя, че вчера съм провел от срещи с София област, всичките ни кандидати за кметове и всички общински ръководители. Направил съм срещи в предишните дни с представители от други райони в страната. Предстои ми пътуване в Плевен, в Велико Търново, в Бургас, в Монтана предстоящите дни. И това е ежедневие и смятам, че за първи път политическа партия ГЕРБ, вече натрупвайки и своя опит, ние към края на юли месец ще бъдем готови с общинските листи, с кметовете и цялостната стратегия вече на кампанията е готова. Тя в общи линии вече се придържаме към хронограмата, която е определена и мога да заявя категорично, че до 25 юни трябва да приключат всичките номинационни събрания, които са за номиниране на кметове на общини и на населени места. До 19 юли трябва да приключат номинациите и да бъдат изпратени протоколите в Централата за номинации за общински съветници и решенията, които ще излязат от изпълнителната комисия, може би ще бъдат някъде към края на юли месец и за да може действително август и септември да бъдат само работа, както е призивът на нашия премиер. Има, усеща се едно леко притеснение от страна на партиите, отказват за сега да обявяват имена на бъдещи кандидати, може би само ГЕРБ. Така си позволява смело да казва, тук кандидат имаме готов, тук имаме. ГЕРБ... Защо според вас е така? Притесняват се от мръсна игра преди изборите или поради някаква друга причина? Това е също от тактически вариант, който може да бъде определен за някои политически формации, но повече го отдавам на слабата подготовка за местните избори. Докато политическа партия ГЕРБ, знаете, че тя винаги е готова за избори.
защото имаме добре изградени структури. Искам специално да благодаря на всички наши чинове и симпатизанти, които работят във всяка една кампания и между кампаниите. Разбира се, искам да благодаря на всички кметове, които в момента управляват общините и имат добри политики, които дават резултат и пред обществото като оценка. И разбира се, че ние сме готови с нашите кандидати. Мога да заявя категорично пред вас, че около 90-95% от сегашните кметове ще повторят своите мандати. Може би, ако ме попитате за областните кметове на областните градове, те също ще повторят своите мандати, защото смятам, че това, което направиха и това, което са видяли предишните мандати от предшествениците, мога да кажа, че ГЕРБ действително натрупа огромен капацитет и даде възможност на много хора да влязат в политиката и да реализират техните си професионални умения в местната власт и в изпълнителната власт. А, не мога да не ви попитам. Вчера попаднах на една информация за община Симитли. Знаете какъв е казуса там. Да. За кметското място се обединявате с БСП в общата кандидатура. Това показва ли, че местната власт няма нищо общо с националната политика на двете партии? Ами, това, което мога да заявя категорично, че има събрания, които се провеждат от структурите на политическа партия ГЕРБ и партия ГЕРБ е провела своето събрание преди 3 дни. Действително са застанали зад бъдеща номинация на сегашния кмет на Симитри Поли Апостолов. И аз не виждам нищо лошо в това, защото спецификата в районите е изключително различна от всичко това, което наблюдаваме в национален план. Тоест няма партия, с която не бихте се коалирали на местния вод? Единственото, което призовавам и това, което казвам е, нека да не минаваме невъзможността след местните избори да си говорим по местни проблеми. Защото ние не трябва да делиме кметовете на наши и на ваши. Кметовете са кметове избрани, които представляват местното население в работата и решаването на проблемите на местната власт и развитието на регионите. И в тази посока има места, където формирането на парламентарните местни мнозинства става също с партиите. По-добре да заложиш на партийна подкрепа, отколкото на някакви корпоративни икономически интереси в някои местни власти, където знаете как се избират и общински съветници, как се избират и кметове. Още малко да си поговорим за сигурността на коалицията. След всички медийни реплики, след местните избори, другия проблем – гуверньора на БНБ. Първоначално вие излязохте с името Димитър Радев, който беше обявен буквално за заместник и така някакси избора му изглеждаше предрешен. След това обаче от Движение България на гражданите предложиха Бисер Манолов. Вчера Патриотичния фронт пък излезе с кандидатурата на Григорий Вазов. Интересен е казусът, че единствено партиите в коалицията предлагат нов управител на Централната банка. Тези от опозицията мълчат. Защо се стига до това? Това, което е важно, че партия ГЕРБ или парламентарната група на ГЕРБ застана зад господин Радев. Бяха проведени разговори с всичките парламентарно представени групи и смятам, че това е нормалният демократичен подход. Това, че други парламентарни групи издигат или стоят за определени други кандидатури. Това не смятам, че трябва да го тълкуваме, че се нарушава стабилността в коалицията. Аз смятам, че изборът... Какво е тогава? Изборът за управител на БНБ трябва да получи максимално широката подкрепа на парламента. Аз съм убеден, че в дебатите и в изслушванията, които ще бъдат направени, ще може действително да се оценят качествата на всеки един от кандидатите. И нямам абсолютно никакви притеснения относно бъдещият избор на господин Радев от гледна точка на оценките, които са дадени от дадени парламентарни групи в разговорите, които са проведени до сега. Финално, не мога да не ви попитам, мислите ли, че изходът от делото срещу вас ще бъде знак, че в България съдебната система работи? Тъкмо щях да ви попитам след като приключи предаването, че не ми задавате този въпрос, но вие, разбира се, спазвайки традицията, зададохте и този въпрос. Вижте, аз не коментирам, докато не приключат всичките инстанции по дадените съдебни дела. Въпреки всичко, това, би било знак това за работеща съдебна система? Аз смятам, че оценката, която дават и външни наблюдатели относно моите дела, красноречиво говоря, че действително имаше определен политически елемент. Аз съм убеден, че сега, когато нещата са по-нормализирани, надявам се да няма натиск, който да бъде оказан върху съда,
на политически принцип. И това, което съм правил, съм се ръководил винаги само единствено от законите. И мога да заявя категорично, че публично бяха заявени позициите на бивши министри на вътрешни работи, които казаха, че това е абсолютно несъстоятелно и че те самите като министри също са... Кой може отказвали да окаже натиск? Ами, не ми се говори в момента. Нека все пак... И въпреки всичко, политически, икономически, как виждате този натиск? Ами, има едно преплитане над... На политика и економика. Интереси и аз смятам, че по-добре е тази тема. Тя е, касае персонално лично мен, така че нека да оставим на страна. Да говорим за общите неща и за това, което може би хората се интересуват повече. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря и аз. Цветан Цветанов, лидер на парламентарната група на ГЕРБ, тук в студиото на Денят за